важни хормони при диагностицирането на причините за косопат. Изследването на хормони е важна стъпка при диагностицирането на причините за косопат. Ето кои са най-важните хормони, които трябва да се изследват. Тестостерон и дихидротестостерон DHT. Тестостерон. Основен мъжки полов хормон, който също присъства в по-малки количества при жените. Високите стойности на тестостерон могат да се преобразуват в DHT. Дихидротестостерон DHT. Производен на тестостерон, който е пряко свързан с косопада. DHT може да причини свиване на фоликулите на косата, водещо до андрогенна алопеция. Естрогени. Естрогените са основни женски полови хормони. Ниски стойности на естроген при жени, особено по време на менопауза, могат да доведат до косопат. Прогестерон. Прогестеронът също е важен женски полов хормон. Ниските му стойности могат да допринесат за хормонален дисбаланс и косопат. Тироидни хормони. Тироксин T4 и триодтиронин T3. Тироидните хормони регулират метаболизма. Хипотиреоидизмът – ниска функция на щитовидната жлеза, и хипертиреоидизмът – висока функция на щитовидната жлеза, могат да предизвикат косопат. Тиреостимулиращ хормон TSH. Измерването на TSH помага за оценка на функцията на щитовидната жлеза. Кортизол. Известен като стресов хормон, високите стойности на кортизол могат да доведат до косопат чрез различни механизми, включително телогенен ефлувиум. Инсулин. Високите стойности на инсулин, свързани с инсулинова резистентност, могат да допринесат за появата на косопат. Пролактин. Високите стойности на пролактин могат да бъдат свързани с косопат. Хиперпролактинемията може да се дължи на различни причини, включително тумори на хипофизата. Фоликулостимулиращ хормон FSH и лутеинизиращ хормон LH. Тези хормони играят роля в регулирането на репродуктивните функции и могат да дадат информация за хормоналния баланс, особено при жени с менструални нарушения. Изследването на тези хормони може да помогне за идентифициране на основната причина за косопада и за намиране на подходяща терапия. Ако се сблъсквате с косопад, консултирайте се с лекар, който може да препоръча съответните изследвания и терапии за овладяване на косопада.